السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за този последовател ще разказвам неговото име на Хазрат Абу Хузайфа бин Укба. Неговото кратко име Абу Хузайфа беше. Неговото име Хушайм или Хашем, Кайс, Хисъл и Миксъм казват. Неговата майка Уме Сафан беше. Нейна беше Фатма бинте Сафан беше нейното име. Той много висок беше и много красиво лице имаше. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато влиза в Дари Аркам, той преди това приел исляма. В началните, които вярваха в исляма, той беше един от тях. Разказвайки това, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пише, че Абу Сайфа бин Укба беше, кой беше от племе Бану Умайя беше, неговото баща Укба бин Рабия беше. Главите на курешите беше Абу Хузайфа в битката имама Сана мъченик, който беше в хилафът на Абу Бакър, който беше с война с Мусайлима Казаб. Хазрат Абу Хузайфа към Хабша в два пъти приселил. Неговата жена Хазрат Сала бинте Сухайл също приселила с него за хиджрите Хабша. Преди за последовател разказах, че как те приселваха, защо. Тук накратко ще разказвам. Различните в книгите от традициите и в книгите Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб каквото каза. Накратко или някой избирайки няколко неща ще ви разказвам. Той пише, когато мусулманите имаха много проблеми и курешите повече бяха врагове на мусулманите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мусулманите, че те да приселват към Хабша и каза, че царя на Хабша е справедлив и много добър човек. В неговата царство няма да има изток коста към никой. В тази епоха Хабша имаше много силно царство за християнство и царе беше Наджаши. С Хабша арабите имаха връзки за търговия
И Наджаши по това време, когато тези мусулмани преселваха, името му беше Аслима, който справедлив и много добър човек беше и много силна саре беше. И когато мусулманите имаха много проблеми, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че които имат възможността, те да преселват към Хабша. И за това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато ги заповядвал, и месец Раджаб 5 Нави 11 мъже и 4 жени преселили към Хабша. И имената са Хазрат Усман бин Афан и неговата жена Рукайя бинте Расул, дъщеря на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абдурахман бин Ауф, Зубайр ибн Лавам, Абу Усайфа бин Утба, за който разказахме. Той беше в тази група. Усман бин Мазун, Мусаб бин Умейр, Абу Салма бин Абу Сад и неговата жена Уме Салма. Миза Башир се пише, че това е чудо, че в тези първите преселвания повече тези хора бяха, които бяха от тези племена на Курайшите, които бяха много силни. Те не бяха бедни. Това означава първо, че онези хора, които имаха много сила и силни племена, те не бяха запазени от жестокостите на Курайшите. Второ, че бедните хора, които слугите, те толкова бяха слаби, че нямаха сила да преселват. Когато тези хора на юг преселваха, пристигнаха Шуайба и Бог така ги благослови, че те вземаха един кораб, който беше готов да пътува към Хабша. Затова те се качиха в този кораб, пристигнаха в Хабша и имаха много мир. И те бяха запазени от жестокостите на Курайшите. Но както някои истористи пишат, тези преселваните хора живееха там за малко и те знаеха, че всичките Курайшите станаха мусулмани. И в Мека има мир. И тази новина, която пристигна, че повече от тях, без мислейки, те се върнаха. Заради тази неверна новина, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб и дал истината, че защо тази новина пристигна там и защо тази неверна новина. Той пише, че в историята пише наистина, че това беше неверна новина, който писалваните хора Курайшите известиха. И ако ще гледам надълбоко, че това гледаме, няма основа за тази разказ. Ако мислим, че това е истина, това може би има тази случка, в който в няколко традиции пише, и както в Бухари също пише тази случка, че един път, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Каба рецитира главата Наджм и там главите на неверниците бяха, някои бяха и също мусулманин. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям свърши тази глава, той се навежда пред Бога и прави сажде. И всичките мусулмани неверници също отидоха в сажде. Защо неверници правиха сажде, това не знаем. Не пише в традициите, но това знаем, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много добър звук рецитира стиховете на Бога, и тези стихове са, в които особено е разказано единството на Бога и как има сила свързана с Бога, и също, че той е всемогъщия Бог
и с много силни думи предупреждение беше за неверниците, че ако няма да свършват своята враждебността, тогава те ще имат наказание, както стане, както предишните народи имаха наказание от Бога. И в тези стихове беше заповед, че елате пред Бога да нападнете в сажде. И след рецитирането на тези стихове, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и всичките мусулмани веднъж отидоха в сажде. Се наведаха пред Бога и така тази магия действа на сърцата на неверниците и много хубаво действа, те също отидоха в сажде с мусулманите. Мизан Бишар Ахмад каза, че това не е нещо ново, защото в такива места, в такава положение, както разказах, някога сърцето на човека действа и той върши тези неща, които са против неговата религия. И ние гледахме и понякога, че когато има бедствие или изпитание, тогава, който атеист, той също казва, че о Бог помогне мен. И тези неверници вярваха в Бога, но правиха равни с Бога. Ние гледаме, че питаме на хората, ако ще имате веднъж някакъв проблем, дали излиза името на Бога от устата, те казват да, така става. Тази глава действа на неверниците и мусулманите се наведаха, куфарите също се наведаха пред Бога. И мусулманите отидоха в сажде и беше такава магиосни, че неверниците също се наведаха пред Бога. И това се действа за временно. И човек се връща в първото си положение след това. И неверниците също те имаха същия начин, който предите имаха. Това е една случка, който пише в Бухари и другите правилни традиции. И хората, които преселиха в Хабша, когато се върнаха, ако това е правилно, това знаем. След тази случка, неверниците, курешите, които чакаха на тези преселваните хора, защо те излизнаха от нашите ръце, те мислейки това, те казаха, те куреши Макка са стана мусулманин. И сега има мир в Мека за мусулманите. И когато тази новина, преселваните хора в Хабша слушаха, те много се радваха. И слушайки, имайки сила, те се върнаха, но когато пристигнаха до Мека, всичко стана явно и те знаеха каква е истината. И някои скрито живееха и някои отидоха пари някои главите на курешите и някои се върнаха обратно пак към Хабша. И тази новина имаше някаква истина, това беше, че това, което разказах, че те наведаха, слушайки главата Наджам, но Бог знае каква е истината. И преселваните в Хабша, ако се върнаха, и повече от тях се върнаха пак към Хабша и курешите станаха по-жестоки с мусулманите. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, починявайки неговите заповеди, другите мусулмани също приготвиха скрито да преселват. И бавно те също излязоха от Мека. Така започна това преселване, че преселването към Хабша хората станаха 100, в които бяха 18 жени. И в Мека много малко мусулмани останаха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това преселване историците пишат хиджрат Хабша Сания, второ преселване към Хабша.
И първо се преселване беше и след това които другите хора отидоха. И така, когато към има позволение от Бога за преселване към Медина, Абу Хузайфа и Хазрат Салим, който беше неговата слуга, свободен слуга, двама преселваха. Преди те отидоха към Хабша и пак се върнаха, но второто преселване правиха към Медина, къде те останаха при Абад бин Бишр. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Хузайфа и Абад бин Бишр прави ги събратия, че те да станат събратия помежду си. Абу Хузайфа, Срия Абдулла бин Джахаш, той участва в война с Абдулла бин Джахаш. И ще ви разказвам за тази война, която пише в книгата Сират Хатун Набиин. Ще ви представя. В Мека един Урс бин Чабин бин Хайри с много добър начин той пристигна до 3 мили до Медина. Там имаше, той нападна тази долина и вземайки камилите на мусулмани, той се върна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато получава тази новина, той каза, че Зайд бин Харса ще стане глава. Вземайки една група от преселваните, отиде зад него и Софан, който мястото Бадър, пристигна до него, но той прибяга. То казва, че това е газва Бадър Ула, първия битката Бадър. След това пишат, че Кус бин Джабир нападна. Това не беше, че някой бадуи нападнал и някой той е взел нещо от мусулманите. Наистина, той е от Курешите срещу мусулманите с лошо желание нападна и може би и това е истина, че той особено дойде да даде вреда на шествието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но гледайки, че мусулманите са готови, той вземайки камилите се върна. Това означава, че Курешите в Мека те имаха желание, че нападайки на Медина да унищожават на мусулманите. Кус бин Джабир веднъж той нападна и мусулманите имаха страх и главите на Куреши също казаха, че ние ще нападнем на Медина и нападайки ще унищожаваме на всичките мусулмани. Мусулманите имаха притеснение и заради тези лоши неща гледайки, пророк саллаллаху алейхи ва саллям така реши, че да знаят какви Курешите приготвят, че какви плановете имат, какви желанията имат и да гледат тези неща и да гледаме, че от близо да вземаме тези новини. Че на време да има съобщение и когато нападат на Медина, ние да бъдем готови. Заради това пророк саллаллаху алейхи ва саллям 8 преселваните мухаджирин приготви една партия и тези хора избира от които бяха от различните племена на Курешите, че те да вземат новините от Курешите и на своя брат кузен Абдулла бин Джахаш прави глава. И Хузайфа беше един от тях, че тази партия беше, че другите мусулмани да не знаят, че каква е истината
изпратейки тази войска, не каза, че къде ще отидат, защо ще отиваш. И когато те тръгнаха, пророк даде едно писмо и правейки, затворейки и това писмо, че когато от Медина ще го отидете 2 дни далече от Медина, ще отворите това писмо и каквото има заповеди в това писмо, ще изпълнявате тези заповеди. Затова Абдулла и неговите приятели, вземайки този заповед от пророка, отидоха. Когато пътуваха 2 дни, Абдулла и гледа заповедите на пророка и бяха тези думи написани, че ти от Мека до Таиф отивай в долината Нахла и отивайки да знаеш какви курешите приготвят нещата и след това съобщи на нас. И имаше, това беше много, също пророк пише в това писмо, че когато знаеш тези неща, ако някой това е приятел и той каза, някой твоя член на тази партия казва, ще каже, че има проблем на него, ако той иска да се върне и позволено е него той да се върне. Абдулла каза заповедите на пророка на своите приятели и всичките с един език и каза, че ние сме готови да вършим тази работа. И каза, че ние ще вършим тази работа. И след това тази група отиде към Нахла, по пътя Саад бин Аби Вакас и Утба бин Разван, техните камели изчезнаха и те търсейки отидоха далече от своите приятели, въпреки те търсиха на двама, но те другите не ги намериха и тази група остана само за 6 човека. Тези 6 напредваха за своята мисия. Мусулман тази малката група отиде в Нахла, долината Нахла и започнаха със своята работа да вземат новини от неверниците, че дали те ще нападнат на Медина и какви те имат планове. Някои да скрият то да вършат своята работа. Те режиха главите си, косата на главите. Те другите хора да когато ги гледат, че да мислят, че те отиват за хаджлак, но когато те пристигнаха там, веднъж едно карван дойде от Курешите, който от Таиф отиваше към Мека. И тези двете групи останаха пред един на друг, срещу един на друг. Те знаеха, че те са мусулмани, те искаха да воюват с тях. Те станаха срещу един на друг. Мусулманите говориха помежду си, че сега какво да вършим. Защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям и ги изпрати скрито да знаят. Но сега беше война с Курешите. Те стоеха срещу един на друг. И това беше, те мислиха. Те Курешите гледаха на мусулманите. Тогава те ще знаят, че мусулманите търсят нашите новини. И беше един проблем, че някои мусулмани мислиха, че може би Раджаб месец Шари Рам, то е последен дни. В старите традиции на арабите няма да има война. Някои мислиха, че Раджаб е минал и Шабан започва сега. И в традициите пише, тази война беше изпратена Джамадиул Ахар и беше, че този ден е Раджаб или Джамади месец. И долината на Нахла беше близо до Харам, Каба. Това беше в границите на Харам. Това явно беше, че няма да беше явно другия ден. Този карван ще отиде в Харам и там няма да има война. И слушайки тези неща, мислейки тези системи мусулмани, те нападайки на карван или да ги нанат пеленци или да ги убиват.
те вземайки името на Бога нападнаха един човек от неверниците, Умар бин Ал-Хазарми, и почина, и двама станаха пленници, но четвъртия избяга. И мусулманите не можаха да го хванат. Те мислиха това, че ще хванат на тях или да убиват, и нямаха успех. И след това мусулманите, вземайки всичките неща на неверниците, един човек на Курайшите избяга, и тази новина ще пристигне в Мека. Абдулла бин Джахаш и неговите приятели, вземайки всичките вещи, отидоха, се върнаха към Медина. И мусташрикин също пишат, че това беше изпратено, че беше изпратено пророка да нападнат на неверниците. Това не е вярно. Пророк Сърсъм, когато знаел това, че последователите така нападнаха, пророк Сърсъм се ядосва от тях. В тази се пише, когато тази група пристигна при пророка Сърсъм и каза цялата случка, пророк Сърсъм се ядосва от тях и каза, че аз не ви позволих да воювате в месец на Харам. И след това отказва да взема вещите на неверниците, че аз няма да вземам нищо от това. И затова Абдулла и неговите приятели, те се срамуваха много. Те мислиха, че сега Бог и неговите приятели се ядосват от нас, тогава ще бъдем унищожени. И другите последователи също говориха срещу тях, че вие вършихте това, което вие нямахте заповед. И вие в месец Харам, и че правихте война, че в този месец, че вие нямахте позволение да воювате с някой. На друга страна Курайшите също вдигнаха шум, че мусулманите воюваха в месец Харам, и този човек, който беше убит, Амар бин Ал-Хазарми, той беше една глава на Курайшите. Окба бин Рабия беше приятел на Окба бин Амар. И тази случка Курайшите се ядосваха много от тази случка, и те повече приготвяха да нападнат на Медина и приготвяха. И за тази случка мусулманите и куфарите, много хората говориха, че така в месец, където беше забранено да нападнаха, Мирза Башир запише в книгата Хатм Наби, че така Бог каза на теб, че в месец Харам как е. Дай отговор, наистина в месец, този месец е забранено, но в този месец да спират от религията на Бога и да отказват от този месец, и на Каба да отказват, и хора, които живеят там с сила да ги гонят, както неверниците, вие вършите тази работа. Тези всички неща повече са лоши пред Бога. Те са повече лоши. Наистина в месец, този месец да има раздор в страната е по-лошо от това, който човек да опитва да спира тези лошития. О мусулманите, неверниците, те толкова са сляпи в вашата вайдъбността, те ще воюват с вас и те ще продължават своята война, че да ви обърнат от вашата религия и да имат сила за това. От историята е явно срещу исляма, главите на Курайшите, те правиха пропаганда срещу мусулманите. В тези месеци също пропагандираха срещу мусулманите. В тези месеци, където беше забранено война, в тези те, имайки полза от събранията, тези своите лошите работите повече вършиха. И с не срамувайки, да имайки, те промениха месец. Те дадоха име наси на тази промяна на месец. Мусулманите с тях след Фатех
до фата Макка те победата на Макка те вършиха с мусулманите тази враждебност. Съвършено бяха враговете на мусулманите. Мирза Башир Масаиб каза, че те вършиха и в дените на Сулх Худайбия. Въпреки че те имаха един договор с мусулманите, неверниците и техни приятели в Харам, на една племе на мусулманите те нападнаха на тях. Когато мусулмани излязоха да помагат на тях, те воюваха с тези мусулмани в Харам. Този договор, който Бог е дал в Коран, мусулманите имаха спокойствие. Курайшите също имаха, слушаха тези хората, дойдоха в Медина, които имаха двама пленници. Мусулманите, които взеха 9 пленници, Саад бин Аби Ваквас и Утба не се върнаха. Техните камили, които изчезнаха, те не се върнаха обратно. И пророк саллаллаху им не знаеше, че къде са те, че ако те дойдоха пари курайшите, тогава курайшите ще ги убиват. И пророк саллаллаху отказа, че когато те ще се върнат, тогава ще освободят тези пленници. Двама пленници няма да ги освободят. Затова пророк саллаллаху отказа и каза, че когато моите двама човека ще се върнат, тогава ще освободя. Когато те двама се върнаха в Медина, пророк се вземайки пари ги освободи. Но един човек, когато той живее в Медина, той гледайки добрина на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и слушайки учението на исляма, така действа на неговото сърце, че когато той освободи пророка на него, той отказа да се върне. Той прави кей бейт на пророка, ръцете на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, т.е. прие исляма. И в Бере Мауна той стана мъченик. Хакам бин Кисан беше този човек. Ако хората с сила приеха исляма, тогава нямаше такъв пример при мусулманите. Абу Узайфа за него пише, че в битката Бадър той ставаше срещу своя баща, защото неговата баща не беше мусулманин. Той дойде с неверниците. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям спира на него, че изостави на своя баща. И някой ще воюва с него. Него баща, войчо и другите всичките умираха. Тази битка. Абу Узайфа с много търпение той показва и той беше радостен с решението на Бога и той стана благодарен, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бог е дал победа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Има една традиция за тази случка. Ибн Аббас каза, че в битката на Бадър пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че който ще воюва с Аббас да не убива на него, защото той вземете на него пленник. Абу Узайфа каза, когато пристигна тази новина на него, той не каза пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям, някой приятел той каза, да не своите бащи и роднини да убиваме и да изоставяме на Аббас. Какво е така? Се кълня се, аз ще убивам на него, ако той дойде пред мен. Когато тази новина пристигна до пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той каза на Умар, че я Абу Афас, че ще убиват на чичо на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз Умар каза, че първо място беше пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на кратко име Абу Хафс на мен. Аз Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям използвате, те аз да убивам на него. Че той, който казва тези думи, той не е верен мусулманин. Аз Умар пророк саллаллаху алейхи ва саллям забранява, че няма да стане така. Абу Узайфа казваше, че тези думи, които каза, че аз лоши думи казах, че няма да има спокойствие за мен. Няма да има мир. Сега няма да има. Винаги ще имам страх от това. Освен това, че да стана мъченик.
че да исляма, заради исляма да стана мъченик, тогава ще мисля, че аз ще излизам от лошите на тези думи. Тези хора казаха, че той стана мъченик в битката на имама. Едни думи, но той имаше страх също. И целия живот той имаше страх. Той стана мъченик в битката имама. От Айша пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на невинниците каза, че ги хвърляте в един кладенец. Те бяха хвърлени в един кладенец. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям стойки до тях каза: о хората на кладенеца, дали вие знаете, че Бог, който ви е обещал, това стана истина? Че аз гледам, че обещанието на Бог е истина, който Бог прави с мен. Ако казвам на Бога, че това откровение, че наказание ще има за неверниците, пророк съвсем, че аз гледам, че обещанието на Бога е истина. Бог каза, че аз ще ги наказвам. Тогава последователите на пророка саллаллаху каза, че пророка, че вие говорите с тези хора, които са мъртви. Пророк каза, наистина те знаят, че обещанието Бог, който Бог е обещал на вас, това е истина. Когато ги хвърлиха в кладенеца, Абу Зефа не хареса това, защото неговото баща също хвърлиха в кладенеца. Пророк саллаллаху каза на него, че Абу Зефа кълне се в името на Бога, така знае, че ти не харесваш това, което отнасям с твоя баща. Пророк саллаллаху пита на Абу Зефа. Абу Зефа отговори, че о пророка на Бога, кълне се в името на Бога, че харесвам на Бога и на неговия пророк, но моя баща и беше много добър човек. Какво той мислеше? Той нямаше лошо намерение. Аз исках, че той да прие исляма преди смъртта си. Но когато гледах, че няма да стане така, и това има това край, и така има много тъжен станах. Пророк саллаллаху се моли за Абу Зефа, за добрината му. Абу Зефа участва всичките войни. Той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и в времето на халафата на Абу Бакр в битката на Ямама 53 или 4 годишен беше, когато стана мъченик. Сега аз ти разказвам един служител на джамата и на болен човек, който почина преди няколко. Професор Сауд Ахмед Хан Сахиб Делви. 21 януари той почина и на лилахи на илайхи раджиун. Негова баща Мохаммад Хасан Асан Делви беше последовател на обещания Масих алейхи салам. И така негова дядо Хазрат Махмуд Хасан Хан Сахиб, Мударрис Патиала, учител в Патиала, който беше последовател на обещания Масих алейхи салам. Обещания Масих алейхи салам своите 313 последователи, 301 номер написан неговото име, Мौलवी Мохаммад Хасан Хан Сахиб, Мударрис Патиала. В своята книга Сираджи Мунир обещания Масих алейхи салам, че приготвяне на гостинца също пише неговото име, Мौलवी Махмуд Хасан Хан Сахиб Патиала. Професор Сауд Хан Сахиб неговия баща, Хазрат Мохаммад Хасан Ehsan Sahib Delvi, който беше 10 годишно момче и 12 години, по времето на хутба Илхамия, отивайки в Кадиян, той гледа това знамение на Бога със своите очи. Професор Сауд Хан Сахиб април 1941 година дал своя живот на религия. Той в Алигър свършва учението, а Муслим Мауд разилата ранун 55 година в петъчния петък
проповед каза, че мисля, че мастер Мохамед Хасан Асан Сахиб дал такъв пример, който трябва да хвалим. Той беше един обикновен учител и беше беден човек. Той нямаше храна, но той учи всичките деца. От 7 деца той дал 4 синове на джамата. Те служат на джамата с много добър начин. Както те трябва да служат на джамата, така служат. Ако те нямаха дадо своите живота на берега, те 7 синове ще казват, че нашия баща е много добър човек, но когато моя проповед ще бъде публикуван, че хиляди милиони Ахмади Мохамед Хасан Асан ще хвалят на него и казват, че колко сила имаше на този човек, въпреки че беше беден, но той даде хубаво учение на 7 деца и 4 той дал на религия. И тези деца те бяха хубави, че с радост те приеха ятва на своя баща и бяха съгласни с решението на своя баща. Юни 1946 година, октомври 1949 година той учи в Талимул Ислам хай скул. 1949 година в Джамия Ахмадия той стана професор английски език също. Втория халиф Разилат Таранху 1950 година Гана, Магриби, Африка той изпрати. Той беше вайс принципал на училището на Джамат Ахмадия. Той отиде 30 юни пристигна в Камаси. Май и юни 2 месец той пристигна в Камаси. Сега хората пристигат 5 или 6 часа. И защото беше така, неговия Ирфан Хан Сайб пише, че той от Рава до Гана пътува и 3 месеца той пътува, 2 месеца той пристигна в Камаси. И той пътува с различните кораби, не пътуваше с самолет. Той от Крачи до Адан. Той взема билет 160 рупи. И Адан до Гана той с буси и тирове и така пътува. В Найджерия с самолет той да купува 55 паунд. Той продава своите вещи и вземайки своите неща в една чаршаф. И в Найджерия мисия той дал билет. Той, който пътува с самолета, той продал своите вещи и от Найджерия до Гана той пътува с бус. 49 година 8 обалегин мисионери в Тарих Ахмадият, неговото име пише първо име, там пише най-първо Сауд Ахмад Хан Сахиб, че пътува от Лахор 13 си за Гана. А Муслим Ауд Разилат Рано неговото заповед 58 година той се върна в Пакистан и от Пакистан в историята завърши магистър. По това време неговия баща той прави история. Мохамед Хасан Асан Делви август 55 година той почина. Когато беше в Гана, неговия баща почина в Пакистан. 61 година той пак се отиде в Гана. До 68 година той работи там в Гана също пак. Третия халиф Раймулла, когато пътува до Европа, там беше едно малко събрание в Рава и 15 минути имаше това събрание. 7 юлай започна тази програма. Беше много интересна програма тази събрание. Различните улема говориха и той също беше на годишно събрание за превод на когато имаше система за речи
и той превежда се на речи на третия халиф на английски език. И в Рава до последно събрание той така работеше. Професор Сауд Хан Саб Делви, неговите студенти, Мукаррам Абдул Вахаб, Пи.К. Аду Сахиб, Абдул Вахаб, Аду Сахиб Хана, Пи.К. Аду Сахиб бяха неговите ученици. 68 година той се върна в Пакистан. Третия халиф на професор Сауд Хан Саб Делви прави 69 година, че той да учи в Талим Ислам Хай Скул коледж. Четвъртия халиф каза, че той в Джамия Ахмадия за една година да учи английски език. Тогава той започна да учи в Джамия Ахмадия. Той също беше професор в Талим Ислам коледж. До 9 март той започва своята работа в Джамия. Една година той върши тази работа. Професор Сауд Хан Саб Делви, неговия големия брат Масуд Хан Делви Саб, едитор Ал-Фазл беше. Той почина една година преди. Той каза се, че моя брат Сауд Ахмед, той е библиотека, който отива тук на там. Имаше много знание. Неговия дъщеря Рашида Саба пише, че моя баща много добър човек, много преданност и смирен човек беше. Много се молеше молитвите, таджуд молитва и гостоприемлив и добър човек беше. Истина е това, което тя пише, така беше той. Неговия внук Нафис Ахмед, който е мраби, каза, че много добър човек беше. Той уповаваше на Бога, много смирен човек беше. И той е един пример за другите хора, които дават своя живот. Той каза, че един път каза на мен, че да носеше само както се нуждае за мода, не трябва да носиш, защото това не е за вакфизнаки, за мисионер. Сауд Хан Сахиб, неговите ученици, Айке Илияси Сахиб пише, той от Гана, че до 50 година той беше в началните дни на асистент принципал беше и доктор С.Б. Ахмад Сахиб. Първия редактор и съвсем английски език и историята за Европа. Той всичките знания имаше за тези неща. Един приятел от Гана пише, докато грамер беше за английски и за синтаксис, не гледах някой друг човек да знае синтаксис като него. Той каза, че той учи се много добър начин на мен английски. Мубашир Сахиб, който сега е принципал Джамия Ахмадия Senior Section, професор Сауд Хан Сахиб беше много смирен човек. Когато учи в Джамия Ахмадия, ние също бяхме неговите ученици. До последна година той на време идваше в клас и когато свърши период, до крайно време той учеше. Студентите искаха да говоря с тук на там с да не учи, но той с не беше жесток, но с много добър начин. Той и започваше да учи на нас. Един път гледах, че в негото сърце той много въяваше на мисионерите и в клас, ако той беше строг, той гледаше на него с много добър начин. В началото на МТА, когато различни програми правихме, Сауд Хан Сахиб прави програми за сирата на живота на пророка. Той беше много стар, но целият програм самия готвеше и раздаваше на въпроси на нас. Някой, когато програма имаше, говорихме така и така, но той така смирен и добър човек беше, че не се ядосваше. Така мислихме,
че той не е слушал нещо строги думи от и смивайки с много добър начин, където програм спираше, оттам той започваше да записваме програма. Професор Сауд Кан Сахаб след смъртта му, неговия съсед Фазаллахи Малак Сахиб, господин, каза, той много плачеше, че такива съседи никой другите хора не получават. Много смирен и добър човек беше. Той изостави след себе си една дъщеря и двама синове. Един син, Сауд Сахиб в ЮК живее. Той е президент на един джамаат. И нека Бог да увеличава неговото място в рая. Наистина, каквото пише за него, както преди ви казах, че те неговите атрибути повече бяха от това. Той много обичаше на халиф и имаше силна връзка с халифа и имаше съвършен начин, той имаше обич. Нека Бог неговото потомство да бъде свързан с джамата и да увеличава неговото място в рая. След молитвата ще рецитирам невидимото намаза джаназа за него. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر